Inflation Reduction Bill, законопроект на щатите, където ще намалят с него инфлацията, което е абсолютно пълна лъжа, караха $7,500 EV tax credit за електрически автомобили. И Ford увеличи цената на неговия автомобил с $8,500. С други думи, всичката субсидия от държавата, която е с цел да намали инфлацията, да ти е по-лесно, да можеш да си позволиш нещата, ще отиде за увеличаването на цената на автомобила. С други думи, на те по никакъв начин не се помага. Тая компания обаче направи по-големи печалби.